Здрасти. О! Чакай малко само. И още една само. A few moments later. Добре ли стана снимката? Не знам. Давай да дадем сладолед, че моя вече се разтопи. Заповядай. Харесва ли ти? Тук е малко изцапано. Салфетката ми е накриво. И лъжичката ми е отворена. Също имаш и сладолед на бузата. Стига бе, човек. Как успя да ги забележиш тия всички неща? От едва една минута сме тука. Как мина деня ти? Добре. Какво обичаш да правиш? Различни неща. Добре. Ти защо задаваш толкова много въпроси? Защото сме на среща.